Здравейте, другари! Аз съм Анархиста и добре дошли в едно малко по-нестандартно видео за моят уникален YouTube канал, by the way, за който ако все още не сте се абонирали, не знам по дяволите за какво живеете, но знам, че не сте свикнали да ме виждате на толкова голяма камера, аз също не съм и ми е доста странно, надявам се да не допринеса за вашите кошмари тази вечер, но предварително се извинявам. За какво сме се събрали тук? Не за да сключим граждански брак съответно, но пък реших да пробвам едни напитки, които малко по-рядко или доста рядко се намират в България. Става въпрос за... в случая съм си взел 3 вида Mountain Dew и 2 вида Dr. Pepper. Според мен лично се водят по-редки напитки, защото не ги виждаме навсякъде по нашите магазини. Не е както виждаме примерно кола, фанта, спрайт и така нататък. Знаете, влизате в магазина и добре познатите напитки са навсякъде, докато тези поне в нашите географски ширини доста рядко се намират. Има някакви хора, които вкарват ограничени бройки, които си ги продават по сайтовете и така нататък, затова и цените им са малко по-високи, на някои са безбожно високи, но знаете, както за Prime беше примерно степчето Prime, което в България примерно го имаше на 20-30 лева, докато в Америка примерно или в Англия е на цена от да кажем 3-4 лева или нещо такова. Но така стоят нещата. Реших да си поръчам в случая Mountain Dew, понеже исках да го пробвам от доста време и покрай него си поръчах и 2 вида Dr. Pepper, защото също е нещо интересно, което бих пробвал. Освен това Бекона беше пробвал Dr. Pepper и беше споменал, че му харесва. Първото нещо, което имаме в ръцете ми, между другото е ледено студено, държал съм ги от вчера в хладилника, това е Mountain Dew Карибски сплаш, Caribbean Splash, you know? With a blast of natural and artificial guava flavor. If you don't understand my London, go to school. На български казано, газирана напитка с естествен и изкуствен ароматизант гуава. Ето така изглежда отблизо на камерата, не знам дали ще фокусира. Надявам се да фокусира, момент само да фанем по-добре бутилката, така. Вижда ли се всичко? Мисля, че се вижда. Както виждате, доста е цветно, както всички подобни напитки, нали, все пак като влезете в магазина трябва да ви хваща окото, да си кажете, това е доста секси. Общо взето не пише много за продукта, това, което ви споменах, отдолу пише какво съдържа, естествено, но нас не ни интересува, защото както знаем, всичко освен водата е вредно и най-вероятно ще умрем от него. Но няма никакво значение. Време е да пробваме Карибския сплаш с глава, но преди това сметнах, че ще ви бъде интересно да разберете какво точно е главата, понеже и аз не бях много запознат, затова ще ви прочета няколко думи. Да се образуваме с анархиста. Така, глава са растения, в които се включват около 100 вида тропически храсти и малки дървета. Височината на дърветата е от 3-4 метра до 10 метра. Родината им е Мексико, Централна Америка и северната част на Южна Америка, но днес, 20-21 век, те се отглеждат и в Африка, Югоизточна Азия, субтропичните райони на Северна Америка, както и в Австралия. Най-често срещания вид е ябълковата глава. Съществуват и крушова, ягодова и други видове. Плодът на главата е от 4 до 12 см, като цветът варира в зависимост от вида. Употребява се предимно за направата на сокове и нектари, а понякога и на алкохолни напитки. Най-вероятно съм ви образувал повече, колкото ще ви образуват вашите учители за 12 годишното ви пребиваване в училище, но накратко това е главата. Ако искате повече информация, влизате в Google и четете. Време е да направим един тегав тест. Дали ще се чуе на микрофона как отваряме? Много се радвам, че не ми гръмна в лицето, by the way, защото самото кенче беше се подуло жестоко. Все едно. Брат, аромата е доста странен, между другото. Хем е приятен, хем е странен. Мирише на дъвки. Не знам. Пак казвам, тук има както естествени, така и изкуствени ароматизанти. Съответно, да, няма какво да очакваме, няма как да очакваме някакви супер натурални неща в толкова ефтини продукти. Нали знаете в магазина как е, отидете и изкупувате натурален сок за 2 лева, брат. Вътре има степчета, a.k.a. химия. Истинските натурални сокове струват сумати и пари с истински плодове. Но както и да е, време да направим първа глътка, първа копка от този Mountain Dew Карибски сплаш. Да видим. Ако припадна, GG. Това има много интересен вкус, между другото.
със сигурност не е нещо, което ни е познато от останалите газирани напитки в магазина. Там вече ги изредих коли, моли, спрайтове, миринди, хелчета, мелчета, глупости. Със сигурност има доста по-различен вкус. Заради главата. Аромата също е доста приятен, макар че в началото е някакъв странен, но след като свикнеш е доста добър. Но да, бих казал, че на мен лично ми харесва доста. Поне за моя вкус. Знаете, всеки има различен вкус. Може на някой да не му хареса, на друг да му хареса, но поне според мен това е доста добро и след малко ще го изпия до дъно. Да. Добре. Mountain Dew, Карибски сплаш, глава. Бих казал, че ми харесва доста, не знам колко трябва да дигна, защото е отворено вече и може компа да бъде залят. Но, ако трябва да го оценявам от 1 до 10, честно казано бих му дал 8 от 10. Наистина ми допада вкуса. Главата е интересна, доста по-различна от всичко, с което сме свикнали по принцип тук в нашите географски ширини. Така че, да. Mountain Dew, Карибски сплаш с глава, му даваме 8 от 10 и преминаваме към следващата напитка. И така, продължаваме напред с следващото пиене, както вече ви казах, в ръцете си вече държа Mountain Dew Baya Blast или Baja Blast или не знам брат, някакъв си Blast има тук. With a Blast of Natural and Artificial Tropical Lime Flavor. За тези от вас, които не са разбрали, това е газирана напитка с естествен и изкуствен ароматизант тропически лайм. Ето така изглежда от близо. Дали ще фокусира моята невероятна камера? Yes, baby! Yeah, Logitech, baby. Знаете, трябва да им платят за реклама, както и да е. Ще фокусираме ли тук? Моля да се похвалихте тъкмо. Добре, горе-долу мисля, че виждате как изглежда опаковката, ще кажа, кенчето, менчето, отвънка, отвътре няма как да го видите. Но да, пак е някакво цветничко, пак е някакво готинко, синичко, червеничко, знаете как стоят нещата. Не иска да фокусира много, но все пак, брат, спокойно, след този клип ще и чупа зъбите на тази камера и се приключва. Но да, виждате как изглежда Mountain Dew Baya Blast. Да, както казахме вече, тук е с тропически лайм. Няма нужда да ви чета, предполагам, информация за тропически лайм. Най-вероятно доста от вас са запознати. Все пак имаме доста напитки с лайм в България. Предстои тегаво отваряне, което вашите уши ще чуят ето сега. Аз съм Р. С анархиста, бейби. Ха, imagine. Та, нека да видим какво е това. Къде са ми... Къде ми обонянието? Това между другото не мирише толкова силно, колкото предишното с главата. Няма чак толкова силен аромат. Даже бих казал, че почти няма аромат. Усеща се някакви манинки наченки на лайм, но е много слабо ароматно спрямо предишното. Та, след предишното, след всяко едно естествено пия малко водичка, така да прочистим гърлото от всякакви вкусове, които допреди това сме пробвали. Време е да пробваме Mountain Dew тропически лайм, за да видим дали става или ще го засили през терасата. Damn, son! Това е добро. Това е добро между другото. Да, това е яко. Добре, това е второто Mountain Dew, което супер много ми хареса. За момента не съм разочарован, не мога да повярвам. Честно казвам си представя вкуса на лайм по малко по-различен начин. Тук сякаш не усещам чак толкова много лайм. Не знам защо. Но пък самия вкус супер много ми допада. Не мога да кажа, че ми допада повече от предишното, но не и по-малко. Така че ако трябва да го оценяваме и това от 1 до 10, може би също бих му дал 8 от 10, защото е доста добро на вкус. Наистина не се усеща толкова силно лайма, колкото предполагах. Както примерно други напитки с лайм, които съм пробвал. Мисля, че бях пробвал някаква кола с лайм и някакви такива неща. Там доста повече набива този лайм вкус. Тук не е по този начин.
Но наистина вкусът е доста як, в смисъл много е приятен. Така че го давам 8,10 като на предишното Mountain Dew. И да, за момент съм доволен. Нека да видим с какво ще продължим. И така, реших да продължим с един Доктор Пепър, защото, както ви споменах, взех 3 Mountain Dew и 2 Доктор Пепъра. Тъй, че време е да пробваме едно Доктор Пепърче. Това, което държа в ръцете си е Доктор Пепър с черешка. Не е нещо невиждано, нечувано, в смисъл не е Доктор Пепър с дракон, с извънземно, с зеле. Примерно, това си е някаква черешка, вече колко ще е яко, не се знае. Има ли нещо интересно на опаковката? Газирана напитка с вкусна череша. Еми няма. Това е всичко, чалгари. Съставките надолу няма се да ги четем. Ето по този начин изглежда Доктор Пепърчето. Дали Logitech отново ще фокусира, дами и господа, никой не знае. Той фокусира. Не мога да повярвам, много съм хайп над капа. Да, така изглежда Доктор Пепър. Между другото, мисля, че Доктор Пепър май го има на повече места в България, спрямо, нали, сравнено с Mountain Dew, но не знам, вие се знаете, аз съм си обикновен човек съм си, сега ще ви направим ASMR с Доктор Пепър. Така, сега нека да включим нашето кучешко носле. Добре, това вече е доста по-силно бие на череша, за разлика от Mountain Dew преди малко, което не биеше на лайм. Но да, това си бие типично на газирано с череша, брат. Време е да отпием и да се надяваме, че няма да припаднем. Това между другото е доста газирано. В смисъл, нормално, нали, газирана напитка, вау, джут. Имам предвид, Mountain Dew-тата не бяха, не знам как да го пиша, не бяха чак толкова тежко газирани с толкова много балончета, докато бяха някакси по-лекички. Докато това наистина се усеща някакво супер газирано, брат. Сега е 300% газировка. Но, да. В смисъл, усеща се черешата, не е някакво too much, не е прекалено сладко. По-скоро е балансирано. Бих казал, че е някакво балансирано. Честно казано, повече усещам самата газировка на Доктор Пепъра, отколкото самия вкус на това, на черешата. Не знам защо е така, но това е което усещам аз. Нека да направим една трета последна глътка, защото да, припадам вече. Да, със сигурност. Повече се усеща, не знаете като пиете газирано, как усещате балончетата в устата ви. Повече усещам това. В смисъл, буквално усещам самата газировка. Доста повече, отколкото самия вкус на череша. Черешата се усеща лекичко, докато останалото е някакво направо ви врахлита, припадате и така нататък. Не съм особено впечатлен, може би, от Доктор Пепъра. Като вкус. Имах други очаквания. Така че от 1 до 10, може би специално на този с черешата бих му дал 5. Може би бих му дал 5 от 10, защото наистина си го представях малко по-яко. Но понякога знаете как седят нещата, като имате по-високи очаквания за нещо и бум на земята, всичко приключва. Да, Доктор Пепъра с череша му давам 5 от 10. Заключението вече го споменах 30 пъти, но ако все още не сте разбрали, газировката е оверхайп, докато бих казал, че 90% газировка и 10% усещам черешта. Така че това е. Продължаваме напред с, може би, следващия Доктор Пепър. И така, отново сме тук с Доктор Пепър Strawberries and Cream. Дами и господа, за тези от вас, които не разбират Лондон, това е Доктор Пепър с ягоди и крем. Къв крем, нямам никаква идея отзад дали пише. Газирана напитка с вкусна ягода и сметана. Ха-ха! Do you understand? Yes, baby. Така че ето по този начин изглежда Доктор Пепъра с ягода и сметана. Червено кенче, ягодки, бял надпис, знаете, нищо вау. Между другото, опаковката не е както на Mountain Dew с 350 000 цвята да я виждам от луната, брат. Някакси по-бейския. Но да. Да не се бавим, викам.
ягода и сметана, мисля, че има доста такива напитки в България. Не е нещо извънземно. Време е за ASMR. Тук върхлита някакъв аромат. За жалост не е на паржоли. Брат, ако има газирана напитка с вкус на дюнер или на паржола, брат. Как очень са го направили? Добре, тук вече аромата е доста силен. Доста силно мирише на ягоди. Със сигурност. Та, време е да направим първа глътка, първа копка на Доктор Пепър с ягода и сметана. О, добре. Това вече е много по-добро. Това със сигурност е доста по-добро. В смисъл, доста повече ми харесва спрямо предишния с череща. Тук наистина се усеща хем ягодата, хем един доста интересен и различен вкус на сметаната. Не, газираното не е чак толкова овър, както на предишното. Та, да, нека все пак направим втора копка на Доктор Пепъра. Да. Определено, потвърдено, confirmed by анархиста, вярвайте ми, гласувайте за мен. Доктор Пепъра с ягода и сметана наистина е доста найс. Поне на мен доста ми допада и наистина е по-хубав от другия. Така че ако трябва да му давам оценка от 1 до 10, а трябва да го направя, може би също бих му дал 8 от 10, защото ми хареса също толкова колкото предните Mountain Dew, които пробвахме. И да, препоръчвам. Ако се чурите между двата Доктор Пепър, дали с череша, дали с ягода и сметана, аз лично ви препоръчвам да пробвате ето този с ягода и сметана. Та, да видим какво ни е останало и продължаваме напред. И така, скъпи приятели, последното нещо, което остана да пробваме е Mountain Dew Baya Passion Fruit Punch или Баджа. Разбрахме се, че това е тая дума, не знам точно как се произговаря, но няма значение. With a blast of natural and artificial passion fruit flavor, my friend. Така, на български казано газирана напитка с естествен и изкуствен ароматизант маракуя. Като чуя ароматизант, брат, едно са ме набили парфюм вътре. Звучи ми много странно, но... Да, за тези от вас, случайно ако има такива, които живеят в пещери и не знаят какво е маракуята, слушайте внимателно. Маракуята е вид катерливо растение от семейство стръстоцветни. Обхваща различни сортове, след които пурпурната и жълтата имат най-голямо икономическо значение. По-настоящем съществуват над 20 сорта, създадени за промишлено производство. Видът произхожда от Парагвай, Бразилия и Северна Аржентина. Има доста напитки с маракуя в България като цяло. Не е нещо невиждано, нечувано, вау, извънземни, сещате се. Те, че честно казвам, не очаквам да е нещо, което не съм опитвал до сега, тъй като съм опитвал различни напитки с маракуя. Особено мисля, че имаше алоe vera с маракуя и беше много добро. Та, ето така изглежда това Mountain Dew с Passion Fruit Punch. You know, камерата по принцип знаете, че си такова, когато реши, в смисъл такъв фокусира се, когато реши, но няма значение, важното е да сме живи и здрави. По този начин изглежда кенчето с Passion Fruit, a.k.a. маракуята. Пак е доста цветно, виждаш го от космоса. И време е да го отворим, да направим едно ASMR. Къде е микрофона? Не виждам. Да имам една капка падна долу на ламината. GG. Време е за кучешки тест. Добре, усеща се силен аромат на маракуя. Не е на дюнер. Но да. Та. Време е да пробваме Passion Fruit Punch от Mountain Dew. Дано да е хубаво, ако не е GG well played. Oh yes baby. Това е много добро. Има доста по-различен вкус е от нещата, които обикновено пием тук, пак казвам. Някакво безцветно е между другото. Сега го видях по ръба на кенчето. Но да. Доста готин вкус, доста различен от нещата, които сме свикнали да пием в Българистан. Силно бие на маракуя наистина.
Така че това определено може би ми харесва най-много. Имайте предвид, че наистина вкусът е малко специфичен. Лично на мен ми харесва доста, но може да има хора, на които примерно да не им допадне толкова много, така че пак стигаме до различни хора, различни интереси, идеали, вкусове, you know. Но поне на мен ми харесва много и честно казвам, на това бих му дал 9 от 10 като оценка. Може би от 5 неща, които пробвах, това ми допада най-много. Наистина супер готин вкус на маракуя. Аз лично харесвам всякакви напитки с маракуя. Доста готино плодче. Тъй, че удрям една трета глътка и ви казвам на здраве. О, да. Доста свежичко, доста приятно. Ако сложа доста каунтър на този клип, сигурно съм казал тази дума 350 милиона пъти. Но да. Общо взето, какво е заключението на този клип? Освен, че ми замръзна ръката, брат, защото държа някакви ледени кенчета през цялото време. Заключението е, че трите Mountain Dew супер много ми харесаха и аз наистина съм впечатлен и наистина се радвам, че не ме разочароваха, понеже в Mountain Dew ми беше, как да го кажа, най-големите очаквания. Бях най-хайпнат за тях. И трите Mountain Dew ми харесаха супер много, това ми хареса повече от другите две. Но, като цяло и трите са топ. От Dr. Pepper-ите, този с черешата не ми хареса особено, докато другия с ягодата и сметаната също бих казал, че е доста добър. Ако искате да се доверите на мен и моите вкусови рецептори, ако решите да се поръчвате от някъде, по различни български сайтове ги има. Лично аз бих ви препоръчал да пробвате тези, защото нали, без Dr. Pepper с черешата, но ако искате пробвайте и него, както казах, на вас пък може да ви хареса, никой не знае. Но аз лично не съжалявам, че пробвах и 5-те напитки, честно казвам, заслужаващи си, готини са, имат повечето от тях различни вкусове, неща с които не сме свикнали толкова в България, неща, които не се продават навсякъде. Да, общо взето този експеримент, така да го кажем, беше успешен. Надявам се това клипче да ви е било интересно, да сте се забавлявали. За първи път правя нещо подобно в канала, дали ще има други подобни, нямам идея, но винаги може да оставите по един коментар и да кажете дали искате да има още такива клипове, да им препоръчате някакви други неща, които примерно да пробвам, които ще ви бъдат интересни и всякакви такива предложения, коментари и други подобни. Надявам се още веднъж да сте се забавлявали, ако е така, палец нагоре, абонирайте се на канала. Той български много трудно, бата, не мога да говоря, тъй че абонирайте се за канала и ще се видим скоро в следващото видео. Чуваме се, чао! Време за анархия. Добър вечер, влизам като варен влак на гара. Ако нещо ти примига, да знаеш, боли ме фара. И не се надявай с тебе да бъда мил, защото грам не съм изпил.